тринки, сте средаките, мертаките. То български ресторант ли е или не? Някаква нашинска музика нямаш ли, бе? Има. Едно тук българско хоро да ударим. Кой има? Шабан Шаулич, Весна Змянац, Драгана Миркович, Здравко Методиевич, Ахмед Кара, последния албум. Двама мъжа и половина всеки делник, това е Иван ТВ. Животът дава и втори шанс, но съдбата е безкомпромисна. Последен изход. Наемете на видео със съдействието на Индекс България, официален дистрибутор на Dell Computer. Шоколадова вафла Троя. Хвани пика за рогата. Пест. Соковете на живота. Двама мъжа и половина всеки делник, това е Иван ТВ. Препоръчителен родителски контрол. Филмът не се препоръчва за лица под 12 години. До сега в 7 часа разлика. Подожди, какой адвокат? Никакой адвокат нам не нужен. Он что, Сима посылает? Нет проблем, Ниночка.